Имало случаи, влизат с трактор те едно време, тези големи, да орат, за да може хем унищожават всичко, но това са техни хора, които действат под прикритието на полицията, за да могат да вземат ценности, въпреки че разрушават цели исторически обект. Така че ние едно от нещата, които ще направим задължително, е да се легализира търсенето и да може държавата да е задължена да изкупува, за да спрем нелегалното изнасяне на ценности, защото в България това е някакъв бич. Господин Борисов и господин Пеевски се интересуват от бизнесите на хората. Интересуват се, те тук могат да сложат 3 перки и 100 солара, ще кажат, за да запазят разкопките. Но няма да се погрижат в никакъв случай за самите археологически забележителности. Доктор Костадин Костадинов не го виждаме да дава предложения как да се раздвижат тези исторически обекти. Като знаете, в Неофит Рилски ние от Гола поляна направихме чудо. Тук от чудо правят гробище.